Неправителствени организации, сдружение. Група хора. Смятам, че е добра идея. Опитвате се да дадете някакъв шанс на децата. Условията малко да се подобрят на сградите. Начина на живеене. Да се развиват децата като личности. Да се образоват. Те са деца, в смисъл. Ако им се даде шанс, ако се направи така, че да се образованието да се дигне нивото на образование, съответно и те ще израснат като личности. Ти не можеш да имаш някакво мнение за мен, което все още не е влязло в живота.